настъпил е месецът на разцъфналата пролет, на новия живот в цялата природа. Планинските върхове още белеят, но под топлите слънчеви лъчи цветята на пролетта изпълват пространството с красота, хармония и нежност. Един от най-хубавите пролетни празници, посветен на цветята, любовта и природата, е Лазаров ден. Той е първият от трите големи празника, свързани с чудото на Възкресението, следван от Цветница и Великден. Отбелязва се на подвижна дата, винаги в събота преди Страстната седмица. В календара на християнската църква празникът е свързан с един от най-вълнуващите евангелски сюжети. Исус Христос възкресява мъртвия Лазар на четвъртия ден след смъртта му. В народната традиция празникът минава по знака на младостта. Най-важният народен обичай на Лазаров ден е лазаруването. Млади момичета, облечени в празнична премяна, обикалят къщите и пеят песни за благослов на труда на работливите стопани, за нивите и за домашните животни. След техните песни, игри и благослови, всяка стопанка на къща ги дарява за предстоящия Великден с яйца. Символ на живота. Както гласи народната поговорка, ерген, който не е коледувал, и мома, която не е лазарувала, не могат да се оженят. Завърти се, Лазаре, че Великден пристига, Великден Гергьовен, сукмана ти на